Всем привет, ребята! И сегодня я покажу традиции в Болгарии, точнее в моем городе. Точнее традиции в моем городе и именно рождественские традиции. Надеюсь, вам понравится. Смотрите до конца. Запалих свещ, от друга свещ, ръка целунах на старица и нещо скъса се в мен, като прадена птица. Глас забравен, нощен глас, дочух камбаната да плаче с душа горчива като мен, с душата на сираче. Забравих страх, усетих Бог и светлината ме прегърна и времето задълго спря. Аз в себе си се върна. Благодаря. Най-красива външна коледна украса на еднофамилна жилищна сграда печели Камелия Стайкова на улица Магда Петканова, 11. В категория най-красива външна коледна украса на многофамилна жилищна сграда печелят живущите на улица Георги Кисьов, номер 2, вход Б. Моля техен представител да заповяда на сцената. Моля представител на улица Георги Кисьов, номер 2, да заповяда за наградата. Сега е момента да дам думата да дам думата на инженер Георги Петров за приветствено слово. Уважаеми съграждани, скъпи деца, приятели, днес отново сме заедно на този красив площад, за да поставим началото на най-светлият и най-топлият период от годината – коледните празници. Това е време, в което нашият град блести по-ярко, улиците се изпълват с усмивки, а сърцата ни с надежда и доброта. Коледа е не само традиция, а усещане за близост, за споделени мигове, за дом и семейство. В тези дни си спомняме колко важни са жестовете на внимание, подкрепата към хората около нас и стремежът да бъдем по-добри. Тази година нашият град посрещна празници с обновена украса, с богата програма и с много инициативи, които се надявам ще донесат радост на малки и големи. Благодаря на всички, които работиха усърдно, за да може тази вечер площадът ни да грее така приказно. Скъпи деца, днес сме тук заради нашите усмивки, заради вашата искра, която прави Коледа истинска. Нека всички заедно отброим секундите и запалим светлините, които ще озарят нашия град
през следващите празнични дни. Пожелавам ви здраве, мир, уют и топлина в домовете. Нека светлината, която след миг ще блесне на площада, озари и вашите сърца. Скъпи приятели, в тази празнична вечер сред нас има няколко малки рожденици, деца, чието усмивки носят същата чистота, каквато носи и Коледата. Днес те ще бъдат нашите специални помощници и символично ще ни помогнат в отброяването до запалването на светлините. Нека ги приветстваме при нас на сцената Стилиян Ивков Стоянов, Габриела Златкова Жеркова, Даниел Бориславов Петков, очакваме ви на сцената. Може би не всички са на площада, но ние искаме да им честитим рождения ден и да им пожелаем да бъдат здрави, щастливи и да имат едно вълшебно детство, озарено от мечти и обич. И ето го моментът, който цяла година чакаме. Мигът, в който градът ни ще грейни с празнична светлина. Скъпи жители и гости на Раднево, готови ли сте? Аз ще дам сега микрофона на моите малки помощници и всички заедно ще отброим. Дони, виждаш ли? Да. Дава малко назад. Виждаш ли я сега? Да. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. They make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ride, and soon this morning bright, the sun stood by my side, but the horse was mean and lank, as fortune seemed inclined. He got into a drifted bank and we got upside. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, so go while you're young. Take the girls tonight and sing a sleighing song. Just get up on their neck to 40 speed, then hitch into an open sleigh, cracking. Докато маскотите даряват щастие на най-малките, ние ще поставим началото на празничната ни концертна програма. Богата, пъстра и вдъхновяваща като самата Коледа. За вашето добро настроение ще се погрижат възпитаниците на школа поп-музика при Общински център за култура Нончо Воденичаров, танцов състав Гергьовден, танцов състав Настроение и клуб за народни песни, танци.
Нека се насладим на музиката, традициите и настроението. Един. Често край мен любовта, Коледа ли е причина или този весел смях? Свята, то ще те освободи. Mary, did you know that your baby boy would give sign to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would stand a sword in his hand? Did you know that your baby boy has walked her angels throne? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Mary, did you know? Знаеш ли, че Той е Бог, на всичко сътворено и че Той
ще бъде цар на цялата вселена. Знаеш ли, че това дете е самият Божи син и че той ще се пожертва за да ни спаси. Станувахме, да се спряхме в равни двори на този наш стар старея. Баш потропахме, триш покопахме, че отвори чимшир порти стари врата и ни покани на трапези шестореди, где едеше мряна риба и пиеше руйно вино. Речете, дружина, амин! Амин! Мяу! Пс! Мяу! Пс! Мър, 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 мър. Чудите сме коладеле, да сме дошли коладеле, да ти носим коладеле, добър хабер коладеле, иде време коладеле, добро време коладеле. Сърцето ладе, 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 ладе. На здраве ти стопанино, тебе славим, Речете, дружина,